Господин Добрев, къде се намира в момента Камелия? В момента е България, обаче и предстои вече последния етап – донорството. Трябва да се намери подходящия човек за донор. Преди време, като правиха изследванията, аз съм най-подходящ. На 98% имам покритие, обаче преживях масивен инфаркт на 2 януари и слагаха ми стендове. Комисията в София ме отвърли тогава. На 4 март ми е последния стенд. Професора каза, че трябва да мине 6-7 месеца. Те минаха. Аз тогава подписах декларация, че съм готов да стана донор на дъщеря си. Те казаха, че ще умра на масата, просто в момента не е подходящо. А сега вече се чувствам по-добре и сега, каквото и да става, съм готов да ставам донор. Много помощ са причастни с старозагорци, може би и не само старозагорци към болката ви. Аз съм направо първо чуден и възхитен на старозагорци, то вече цяла България. Приятели, спортисти, футболисти, артисти, певци, изобщо цялата общественост. Мои приятели от Бургас, де съм работил, от Созопол, навсякъде, Слънчев бряг. А тук съм направо чуден и възхитен от кмета на Стара Загора, от заместник кметката госпожа Чахова, които взимаха всичко при сърце. И аз не знам с какви думи да им благодаря. Малко съм, сега съм, едно ми е, как да кажа, трудно ми е да говоря даже, обаче тия хора за мен са повече от брати и сестри всички тия. И дано помогнем на моето дете, на моето момиче, което е, не знам, при всички положения ставам донор. Само чакам професора от Германия да се обади. Това е моето решение. А на всички от сърце голяма благодарност и такива ръководители, като кмета, заместник, кметовете, изобщо всичко, пожелавам, защото аз съм на 64 години, пожелавам бъдещето на България, точно такива хора, такива политици трябват, които да ръководят тая държава. Това са уникални млади хора. И им благодаря от всей душа.